Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle и да видим нещо тема. Имаме заря, бейкинг, пигибенк, пейнт и компютър. Нека направим пигибенк. О, не пигибенк, бейкинг. Ами като гледам, всички искат компютър и днес ще правим компютър. Да се захващаме за работа. Не веднъж съм правил компютър. Но това няма значение, искам да видя дали сега ще се справя по-добре от предните пъти. Знаете, аз няма да направя само компютърът, естествено ще направя и масичка, след което ще направим естествено и нещо друго, а тук се прецаках, че го започнах така. Няма значение, измислих го. Опа. Ето така ще бъде. Без тия. Единствено, ето тук и на някои други места. Ето така ще го направим. Да видим дали това ще се хареса от публиката. Малка поправка се наложи, понеже нямах център, ами трябва за мониторът. Ще използвам ето това. Опа, не, всъщност не. Искам да бъде черен. Ето така. Един монитор ще направим. Хоп. След което така отзад това ще го сложа и ще добавим стъкло, само че не от това, а искам от панелките. Ето така. След което ми трябва едно бутонче, което да бъде зелено. Ето такова зелено ще добавим. Сега ще направим и самият компютър, чиято кутия ще бъде някаква по-тъмна, да речем ето такова. Бум. Опа. Ще го направим с крачета. Няма да бъде кой знае колко голям, защото знаете, размерът няма значение. Правя го така. Хоп. Надали хората ще огледат целият компютър, но тия по-важните неща предполагам, че ще ги видят. Така. Сега тук ми трябва един... Моят е син бутон по принцип, но този ще го направя в червено. След което трябват ми релси. Всъщност, ето такива. Не, тези пък не можеха да се въртят. Така. Ще направим като вентилатор. Ето там. Тук отзад ще наредя... Какво да наредя? Просто ще сложа един по-тъмен цвят. То такова нещо ще сложа. Ето така. Отпред трябва да добавя и една табелка за USB порт. Така. Тук ще добавя CD драйва. Докато се чудя, времето почти отмина. Ето с такова ще го направя. След което ми трябва някакъв кабел, с който... О, не, мале, чакайте! Забравих най-важното, да затворя кутията. Ето така. Всъщност кабел няма да правя, защото нямам време. Ще направя някаква обикновена мишка. И... Нещо като клавиатура. Чакайте. Мисля. Нямам време. Темит! 8. Еми, оф! Горе-долу го издокарах. Това е първият компютър. Тук имаме монитор с клавиатура и мишка. Основният компонент, който беше компютър, липсва, затова няма и да гласувам. Тук виждаме започната кутия, но недовършена. Следва стол,
С бюро, монитор и мишка, компютърът е някаква кутия, давам гуд за това. Следващото е горе-долу същото, но нищо интересно. Ето го и моето произведение, надявам се хората да го оценят, виждам гуд и ми написаха nice chair. Не знам къде видяха стол, но аз нямах стол. Тук имаме едно невероятно бюро с клавиатура и някаква топка за мишка. Следва доста интересен компютър, който има 50 000 кабела, които влизат в монитора. Това е толкова грешно. Следва един огромен компютър, доста добре направен. Следва едно компютърче, горе-долу като моята идея, но това моето ми харесва повече как съм го направил. Тук имаме лаптоп, който много ми прилича на надгробна плоча. Още едно яко лаптопче. И ето, че този компютър спечели, аз съм на едва 6-то място, но това няма значение, надявам се компютърчето ми да ви е харесало, ако е така може да харесате клипа, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и боричи ли яхте, бай бай!